Здравейте, драги зрители! Аз съм Мирослав Попов, юрист, експерт съм по етнически въпроси. Днес ще разговаряме по горещото събитие на последните часове. Кървавия атентат под Подмосковието. И как се стигна до него. Преди всичко, разбира се, искам да изразя моите съболезнования, лични на близките на пострадалите. Те са многобройни. Някъде жертвите ще стигнат вероятно до около 150. Дай Боже да не са повече. Това е тежък атентат, кървав. И за самата Русия съвсем не е първи от подобен род през последните две десетилетия. По-назад да не се връщаме. Няколко въпроса възникват за всеки външен наблюдател, който не е ситуиран в Русия и се опита да разбере какво се е случило и какво има да се случва за напред. Това, което се натрапва в момента и в руските, но и в българските, може би, даже медии, не говоря за западноевропейските, е, че е проявена небрежност при организирането и провеждането на едно такова мероприятие масово. 6000 души са влезли в залата. 6000 души. На 6000 души би трябвало да има няколко стотин души, подсигуряващи, уреждащи, осигуряващи сигурността на проявата. Известно е, че концерти на рок групи са рискови прояви. Ты не лази, говорю. Ясно е, че на тях се случват неща, които понякога излизат извън границите на планираното, очакваното. Така. Значи казах, около 150 са жертвите до този момент. Ако не са станали, толкова се чака близките часове да се стигна това число. И въпросът е как така се случи в едно населено място, което е по същество в голямата Москва, в покрайнините на Москва, където са се събрали предимно млади хора и предимно от средните съсловия. Тоест хора не са изпаднали, не безпарични или по правило част от тях не е такива. Първото разсъждение е, че събитието в Подмосковието е трябва да бъде очаквано. Вероятно за руската държава усилията да се гарантира ред, обществен ред, сигурност около изборите, които минаха,
успешно минаха за Владимир Путин. Вероятно, това е довело до едно отпускане. Може би психологически го разбирам. Недопустимо е. За такива неща недопустимо отпускането. Втори по-важен момент е разнобоя в момента световния и руския в двете основни интерпретативни версии. Едната интерпретативна версия, тя е руската, че става дума за украинска провокация. Готов съм да я осъждам, готов съм да я приема до някъде. За мен обаче не по-малко сериозна, не по-малко солидна е другата версия, таджикската или ислямистката, казвам по-общо. Тоест, че някакви хора, водени с някакви религиозни мотиви или ангажирани на база някакви религиозни мотиви, са се пристрашили, решили да отидат да извършат чудовищни деяния. Аз не отхвърлям никоя от двете версии. Това са, може би, два снопа версии, някак си така да го кажем. И мисля, че светът би трябвало да се заинтересува, да следи внимателно как вървят разследванията по този случай. От една страна, ясно е, че Украина извърши доста наброй по същество терористични актове върху украинската или руската територия или там, където са зоните на досек на едните и на другите. Мога да изброя една дозина сериозни политически убийства, организирани очевидно от украинските служби. Но сега да се върна на другата версия. Тя не е по-малко важна. Въпросът за ислямистката връзка. Има ли такава? От Москва категорично отхвърлиха тези интерпретации, схващат ги като провокация, като един опит да се прехвърлят нещата от болната глава на здравата, нещо такова. Руският опит от последните десетилетия няколко с радикални ислямисти никак не е скромен. Напротив, има цяла серия от много кървави атентати на територията на Русия. Между другото, като цяло, по-интензивни и по-кървави, отколкото адекватни, аналогични събития в Западна Европа. Не говоря за Съединените щати, защото 11 септември е несравним. Но това, което се случва в Франция, Испания, мадридското метро, Франция, Ница, събитията около по големия булевард на Ница и така нататък. Всичко това не получи адекватна преценка от европейските институции, а също така и от руските. И тук искам да подскажа един друг нюанс. Русия доста години наред, основателно, според мен, търси да види едно така по-мирно разбиране за начин на решаване на проблемите с исляма. Правилно е по принцип. Исляма е велика религия, 1,5 милиарда последователи. Да се воюва с исляма е абсурд. Но тук има важна методологическа има важна методологическа особеност. Не става дума за война с исляма, а става дума за война с радикализирани мюсюлмани. Там е проблем. Тоест, не е въпроса, че да на исляма, или защото исляма значи мир, или други такива ни разсъждения, сами по себе си политически коректни и дълбоко несъстоятелни от гледна точка на здравия разум. Въпросът е на съвсем друга плоскост. Исляма не е еднороден, не е еднороден и от гледна точка на настроенията, които съществуват сред мюсюлманските общности. В това число сред мюсюлманските микрообщности. Тъй като точно микрообщностите са така генератора на терористи, радикални ислямисти, проповедници радикални и така нататък. Тъй, че да се говори общо за мюсюлманите е неправилно, неумно. Правилното е да се види цялата сложност на процесите, които се случват в мюсюлманския свят. Казва се, че извършителите на този
страшен акт са преди всичко таджики. Говорим съвсем на часове след извършването на деянието и за това всякакви категорични диагнози, хипотези не биха могли да се приемат. Тръгваме за едно по-повърхностно разбиране за нещата и чакаме да се натрупа изследователски опит, материал, факти, твърдения, да видим каква е действителната истина. В край на краища задачата на всяко изследване, наказателно-правно особено, е да стигне до материалната истина. Какво всъщност се е случило? Случило се горе-долу следното. Значи огромно множество от предимно млади хора, 6000 души, не по-малко, са се събрали в една зала, която носи, между другото, името на популярния България Мюслим Магомаев. Тоест, тя има тук един така пиетет към този голям руски певец. Тези 6000 души влизат в залата и преди още да започне концерта, се оказа, че в залата влизат млади хора с автомати. Не класическия калашник, а по-скоро тези по-модерните версии. И започват да стрелят наред. Който им излезе на прицел. Първи въпрос. Как са влезли в залата? Нямало ли така на входа някакъв контрол? Втори въпрос. Ако е имало контрол, ако не е имало контрол по една или друга причина, какво се случва, когато в една зала 6000 души някакви хора почват да стрелят? Откъде ще дойдат други хора, които да неутрализират убийците, терористите? Не е много ясно. Трети въпрос. Ако всичко това е се случило така, защо се изненадваме, че терористите са се измъкнали, или повечето от тях са се измъкнали от залата, безнаказано, не са задържани? Ако са се измъкнали от залата, с изненада разбираме, че са задържани в автомобил, който бяга към Украйна. Появиха се и обратни интерпретации, че може би по-близо до беларуската граница. Тоест, руското общество, руските институции имат да си отговорят на себе си много на сериозни въпроси, тежки въпроси. Терористични актове са ставали във всички държави в модерния свят. И до сега, и за напред ще ги има, за съжаление. Така е устроен нашия свят, че онзи, който не вижда друг начин на решаване на своите си въпроси и проблеми, политически, морални, религиозни, някакви други, прибягва до силата на оръжието. Това също трябва да е ясно. Но възникат подвъпроси. Таджикистан е една много особена бивша съветска република, която възможно най-отдалечената от евразийските центрове. Сега, как се влезли в Русия? Как са се легитимирали на входа на Русия? Граничният контрол, като какви ги е допуснал? Фиксирано ли е точното им име? Айде, не казвам просто и отпечатъци, защото не може чак до там да се стигне по отношение на всеки външен посетител на страната. Но самия факт на влизането им в Русия вече е проблем въпрос. Проблем с много въпроси. До сега нищо не е казано за мотивите на тези хора. Традиционно ние в България, както и в цяла Европа, се разделяме на две големи течения. Едните бързо казват, че да, това е радикалния ислям, това е начин на мислене, те воюват с нашата цивилизация, те мразят нашата цивилизация, защото ние сме такива и такива, а те не са. Има такова разсъждение. Тоест, търси едно фундаментализиране на въпроса за различията. Но има и друга гледна точка, че всичко това се случва по поръчка. Някой на някого платил някакви пари. Излязаха някакви числа за незначителни суми.
незначителни суми. Те в рубли изглеждат мащабни, но всъщност доларовият еквивалент са под 10 000 долара на човек от тази група петима, които са задържани. Четирима петима, които са задържани. Едва ли меркантилността е водещия мотив? Да, приемам, че един от мотивите е омразата към властта, религията, православието. Това го приемам. Но тогава идва следващия не по-малък въпрос. В момента на територията на Руската федерация работят хиляди или десетки хиляди хора от Централна Азия. Работят най-вече по строежите, но и не само то. Колко широка е мрежата, която е подсигурявала тези хора, терористите? Колко широка? На колко етажа е изградена тя? Събитието се случва в един културен център, който носи името Муслим Магомаев. Муслим Магомаев, добре известен в България, особено на по-възрастните хора. Идвал е многократно в нашата страна, почина преди време и в негова чест е наименован този много интересен, огромен културно-музикален център. Питаме се, ако в един културен център за 6000 души се провежда мероприятие и някой си извади автомат и почне да стреля, каква трябва да е реакцията на публиката? Каква трябва да е гражданската ни готовност? Ще направя една дива аналогия. Когато започна около палестинския конфликт, така да го наречем, той не е точно палестински, преди няколко месеца, една от първите прицелни точки беше рок-фестивал, който се провежда съвсем в близост до зоната, в която се докосват териториите на палестинската държава и териториите на Египет. Близко до Синай. Ясно, че египетските части не са участвали в това събитие, иначе до сега Израел ще го каже. Ясно е, че държавата Израел, която имаше славата на най-добре охраняващата границите си, така малко това и реноме беше, да кажа, нащърбено. Може би по-тежка оценката. Самия Израел, дискусията тръгна и доста бързо беше спряна. Каза се, айде да не ги дискутираме тия неща, айде да си спечелим и тази война и после вече ще мислим кое как трябва да правим. И се стигна до смяна на формулата на властта. Правителството, което беше на Нетаняху, покани в състава си и представители на основната опозиционна партия. Тоест, ние, израелтяните, сме единни срещу тази заплаха. Сега, дали ще има подобно развитие, подобен анонс в самата Русия след това събитие, не бих твърдял, но не трябва и да се изключва едно по-сериозно разбиране за националното съгласие в Русия. Или за междурелигиозното, междуконфесионалното съгласие. Любопитен е момента, който се оказа, че американското разузнаване предварително, преди няколко седмици, е осведомило руските власти, че предстои терористичен удар и че този терористичен удар ще бъде свързан с концерт. Възможни са няколко версии. Едната е, че тъй като никак не си вярват едни на други, американците и руснаците в момента, тъй като водят нова форма на студена война помежду си, студената, почти гореща, и затова един подобен сигнал, дори подаден добронамерено, се схваща като провокация или нещо още по-лошо. Това е съвсем разумна версия. Но има и друга, че
е имало по-сериозна информация американците за подготовката на това събитие и тогава са спестили част от информацията. Предупреждаваме ви, ама еди какво си. Ние знаем, че нещо се случи, ама не сме сигурни точно кога и точно къде. Което е една полуинформация, което е... не е чак толкова полезна. Не може веднага да влезе така в работа. Забележително е единодушието на европейските и евроатлантически фактори, които изразиха незабавно съчувствие към жертвите. Не към Путин, а към жертвите на терористичния акт. Мога да кажа, че 2001 година имам личен спомен от ние времена, след 11 септември, буквално часове след атентатите, тогава вече Владимир Путин управляваше Русия и се изпрати телефона. По телефона се свърза с американския президент и изрази подкрепата. Кажете какво да правим, можем да помогнем. Нещо такова. Рядко се случваха такива неща в ония години. Следващите години много по-рядко. Човечеството и особено основните политически сили, великите политически сили, пропуснаха шанса да изградят общо виждане срещу мюсюлманския радикализъм, ако това е събитието днес, т.е. тия дни, е под този флаг. Това в Русия го отричат, привиждат, че друг е флага, привиждат го, че синьо-жълтия флаг, че това е проукраинска проява някакси, но казвам, по-голямата част от света мисли не точно тъй. Защото основните западноевропейски държави имат своя негативен опит с радикалния ислям и затова са готови да се вслушат в едно подобно разбиране, едно подобно усещане. Трябва още нещо да се допълни, тук ми се струва доста важно. Всичко това се случва в едни времена, в които нашия живот е доста напрегнат, нашия геополитически живот е напрегнат и след този атентат аз ще цитирам само думите на Александър Вучич, президента на Сърбия. Той казва така: вървим към една война, много по-страшна, с много повече жертви, отколкото Втората световна война. Тоест, господин Вучич привижда, със или без основание, това е наша преценка, че тази случка в Подмосковието е нещо като знак, маркер към предстоящите много по-страшни, много по-кръви събития. Никак не бих искал да се окаже прав, но нямам никакви сили, морални и интелектуални, да отхвърля една такава хипотеза. Тя е доста възможна. Тоест, става дума за един терористичен акт в едно доста объркано се общество, което е готово което се люшка между различни версии и хипотези и внушения, и които най-накрая могат да го доведат до много-много недобър край. В моето детство, почти, айде да кажем, средношколските години, гледах един любопитен филм «Доктор Стрейнджлав» или «Как започна да обичам атомната бомба». Там става дума за един полудял американски военен, който командва бомбардировач от тези бомбардировачи, които 24 часа са във въздуха. И основната мисия е да се готвим евентуално да отидем да бомбардираме Русия, защото тя може да ни нападне. Нещо такова. Крайна краища са много събития, в това число и разбирането, че са подали на самолета грешен сигнал, че има нападение върху Америка, а такова няма. Държавните глави на Русия и на Съединените, тогава Съветския съюз и на Съединените щати почнат да преговарят помежду си какво да правим. Свързват се с
командира на бомбардировача, който просто отказа да им повярва. Който е убеден, че има действително ядрено нападение и че той е човека, който трябва да възстанови справедливостта. Тоест няма никаква причина той да възприеме една обратна заповед. Спри полета, върни се в летището си, на летището си. Няма настъпление. Той мисли, че това е руско коварство, че те са му влезли в електронната, в радиосистемата. Така е филма Доктор Стрендж Лав. Ако има по-солидни наши телевизии с повече интелектуални амбиции, биха могли да го пускат веднъж на месец. Е така, за отрезвяване на нацията. За да знаем всички докъде може да доведе едно полудяване на тема очакваната евентуално, не дай си Боже, Трета световна война. У нас в България господин доцент Сивилов се ангажира с едно такова разбиране, че точно сега, след този терористичен акт, е най-доброто време да се сключи мир. Не ми се струва реалистично. Руската военна машина е завъртяна вече и, както се казва, тя не може така лесно да бъде спряна. Западната машина, в това число военно-промишления комплекс преди всичко, също е завъртян до краен предел и с усилваща се скорост произвежда оръжие. Тези оръжия, целта е те да бъдат употребени. Тъй, че не са толкова ентусиазиращи нещата, които виждам в близкото бъдеще. По друг начин трябва да постъпим. Мили хора, повече здрав разум не трябва. Благодаря ви. Аз бях Мирослав Попов, юрист, политически анализатор.